Днес в област Ямбол е измерена скорост на вятъра от 20 метра в секунда или над 70 км в час вятъра е класифициран като ураганен. Заради динамичните метеорологични условия съществува опасност от обледяване и снегонавявания. Екипи на пътноподържащите фирми обработват републиканската пътна мрежа и посипват настилките с пясък. Всички пътища в областта са проходими при зимни условия. Екипи на областно пътно и снегопочистващите фирми следят пътната обстановка в региона. Особено внимание се обръща на обстановката по път 1-7 към граничен контролно-пропускателен пункт Лесово. След затварянето на граничния пункт Капитан Андреево, трафикът от моторни превозни средства бе пренасочен към Лесово. От 10:30 часа днес Агенция пътна инфраструктура въведе забрана за движение на тежкотоварни превозни средства с тегло над 10 тона по всички пътища в страната. Ограничението е въведено заради осложнената метеорологична обстановка. Агенция пътна инфраструктура призовава водачите на моторни превозни средства да не предприемат пътувания. Ако им предстои неотложно пътуване, да се информират предварително за обстановката на пътя. Всички граждани могат да получават информация за състоянието на републиканската пътна мрежа на територията на цялата страна по всяко време от денонощието на горещия телефон в Агенция пътна инфраструктура 0700 130 20, както и от интернет страницата на агенцията.